Здравейте, хора, аз съм Руслан Филиев. С мен е Николай Запренков и как ти беше кръна? Моя, нова митака, 1, 2, 3 на мен. С мен е митака 1, 2, 3. И да, така. И да. Сега, нещо. Сме с колелата. Виждате, може малко съм се печено. Ето ми таблета, ако не сте го виждали. Не го си. Той е моя син. Така, ето неговото, ето го моето. Сега обикаляхме и спихме една фантра на нашия магазин. И сега, защо не снимаме клип? Сини други, чета, да снимаме клип. Да. И най-накрая решихме бягаме. Просто влог да направим. Клипът падна. А пак това, знаеш, ще си третия клип. Да. Хора, представяте ли си? Един месец, третия клип. Това е ужасно. Окей. Коля, се снимам като тебе, вижте, как се изправяме. Митко, от януари си направил клип, си направил канал и още. И само два клипа. Аз мой третия. Аз съм бързо. Добре, хора, ще запусна малко на пауза, докато пишем да играй клаш. Добре, хора, тръгнахме вече и зрада, как аз съм Господ Бог. Така. Обаче тук ще мога да пусна малко камерата. Колко остави шието е, човек? Аз мога така да карам. Дай му да е. Чакай. Аз така, тук ще спра малко. Хап! Хайде, вземи шето, ще бъде така. Вземи шето малко. Сега ще отивам и надолу и... Еми, как искате? Ами, ако искате, отивам и надолу, а? Както искате ме. А! Гледай, настойка си направих! Ай, сега като падни, аз ще си направя настойка. Няма да пробвам такива рамки, защото му да падне. Ари се цуе за това някакво. Хора, сега ще го изчакам битака си. Слъжи чатата! Ама, да помазе. Ау. Окей, аз се пошла пазо, като тръгнахме. Хора, тръгнахме с пайна скорост. Е така, сме сега. Ако виждате, обаче малко слънцето пече. И, не мога да ви покажа, просто се спре на камера. А скоро може да купим камера. И може да снимам с нея. Сега сега отиваме към нашите, на парк улицата. Така това са на... Вие можете я виждали в Николай Запренков влога, дето учих към неговата къща? Дето да вземем таковата, лаптопа. Лаптопа ми. И това беше май или... Тук е леко, защото има за лъичета. Да, само за лаптопа. Той път не сте го виждали? И така, хора, сега ще ви кажа защо толкова рядко не снимам. Защото много рядко имаме много такова, на всяка седмица почти имаме по 1-2-3 теста. И всичко просто трябва да учим и темата. Просто клиповете, че имат такива, но аз просто намирам свободни времена, обаче това е гост-рушача. Просто, значи викам, ай да направим клип на еди, после ай направим клип на това, на това. Хора, това е и при мен. Също те спаря. Аз само да ви кажа, че аз събота неделя имам доста домашни, затова аз събота неделя може да взема мама. Аз почти много домашни имам. Да, почти. А къде сте, бе? Сигурно пак са се забрали някъде. Аре, горе се!
дорогие господа. Хора, дай му аз чуя някакви ролери. Това бяха и ми карали ролери. Дето просто не мисля. Бе някакво. И някакво там. Някакво там и някакво там. Някакво там и някакво там. Някакви големи шефови. Направо ми от хора. Правя се някакви големи шефови. Хора, ръката ми моля. Казвам! Знаете, знам ли познавате си Бойче Дарко? Ама ни казвай сега голямо! Добре хора, това е втора част. Защото клипа ме спря. И да. Айде, знаем. Пазарен съм ще събрал. Айде! Идвам бе, спокойно, нали трябва направо не върна. Все пак сме с камера. Ако искаш пак от мен да бъде. Значи, човек, знам, няма